Институт по социални дейности и практики е развиваща се организация. Тя е организация, която прави промяната в страната ни. За мен Институт по социални дейности и практики е работа на различни специалисти и споделена отговорност, подкрепа на деца и семейства. Една организация на професионалисти, която развива много иновативни практики. След намесата, след реализацията в проектна фаза, те се установяват трайно в страната. Работилница, която има за цел да развива иновативни практики и да изгради професионалисти. Една неизчерпаема лаборатория, в която професионалистите, които желаят да работят, които намират смисъл в професията си, могат да творят, могат да постигат успехи и да се чувстват щастливи. На първо място новатор и на второ място организация, в която винаги освен на услуги и дейности има и концепции, и има много смисъл за всичко, което правят. За мен е една лаборатория, която дава възможност всички специалисти да се развиват в директната работа, да обогатяват своите познания и да стъпват на теорията, за да се чувстват наистина сигурни в работата си. Организация пионер-провокатор. Защо използвам тази дума? Защото тя не се страхува да постави проблемите такива каквито са, да говори открито за трудните неща и след това, разбира се, да търси отговор и начин за тяхното решаване. За мен Институтът по социални дейности и практики е лаборатория, която генерира експерти и има реален принос за развитие на психосоциалната практика и системата за закрила на детето в България, както и процеса на деинституционализация в цялата страна. Институтът по социални дейности и практики е връзка между познанието и практиката на помагане на хората. Организацията, която създадохме преди повече от 15 години и твърде амбициозно нарекохме институт, беше идея и дело на хора, професионалисти, с които имах радостта, честа да бъда заедно през тези години. Първата беше една група на университетски преподаватели, наши студенти, колеги, които бяхме заразени вече, вдъхновени от новото разбиране за социалната работа, новото разбиране за помагането на хората. И всъщност у нас се роди идеята за една организация, която да допринася за ученето, за развитие на познанието за тази нова професия. Едновременно с това имах възможността да участвам в изследването социална оценка на грижите за деца в България, което беше едно много голямо изследване и което на практика стана основа за провеждане на цялата реформа в грижите за деца у нас. Част от екипа, с който направихме това изследване, всъщност бяха сред учредителите на сдружението с нестопанска цел, наречено Институт по социални дейности и практики. Днес, след 15 години, Институтът по социални дейности и практики е една организация, която продължава да се развива изключително модерно и по начин, по който продължава да променя политиките за детето и за семейството в страната ни. През 2006 година, когато работех в организацията, първата организация от България, която стана член на Eurochild, се включи в развитието на организацията на Eurochild и изобщо работата в мрежа е винаги била ценност за организацията. Ние като Института за социални дейности и практики тогава сме вярвали, че когато се обединяват усилията на много организации, тогава могат да се правят много по-големи и много по-стойностни промени в политиките за детето и за семейството. Така Института по социални дейности и практики стана и член и един от учредителите на Националната мрежа за децата, на която днес съм изпълнителен директор. През 2003 година решихме да направим един проект по програма FAR Access 2000. Признавам, че беше много случайно. Аз тогава работех като директор в регионалната дирекция за социално подпомагане в Габрово и изпратих на Нели Петрова едно
съобщение бързо в електронната поща с идея да напишем този проект за създаване на едно такова звено за подкрепа на майки и техните бебета. По този проект ходихме във Франция, обучавахме се там, французите идваха в България, обучаваха нашите екипи и това продължи в целия период. Паралелно с това трябваше да направим центъра за семейна подкрепа на майки. Имахме много предизвикателства там и с много приятели и с много доброволен труд на 17 септември 2003 година отворихме центъра. И бих искала да кажа, че разликата с другите откривани по това време социални услуги беше тази, че ние го открихме готов да започне да работи. До последното необходимо нещо в него. С съдовете, с приборите, с мебелите, абсолютно всичко. И още на следващия ден, буквално на следващия ден, настанихме първата майка. И имам един спомен от това време, как вечерта дойде майката притеснена при мен да каже, че има кръв на възглавничката на бебето. Извикахме бърза помощ и срещата ми с лекарката от бърза помощ никога няма да я забравя, защото тя беше най-възмутеният човек за мен тогава. И тя задаваше въпроси: каква съм аз, какъв социален работник съм, след като не знам, че всъщност ако една майка не може да се гледа детето отива в дом, пък майката си отива вкъщи. Започнахме да приемаме майки от цялата страна, защото това беше единствената такава услуга, нямаше друга такава. И се борихме буквално на всяка крачка с едно, не знам как да го нарека, може би това е някакво усилие на правилата да те вкарат в рамка и да те институционализират, особено когато искаш да правиш нещо различно. Така, например, ХИЕ искаха от нас да си стерилизираме съдовете и да си почистваме пода, т.е. да го дезинфекцираме. По телефона Нели Петрова звънеше непрекъснато и казваше: това тук е къща, не е социална услуга, никаква дезинфекция. А ние всъщност трябваше да успеем да се справим с натиска и от двете страни. Пробивахме стени с услугата, която предложихме, въвеждахме нови понятия, успявахме да използваме думички като поверяване вместо изоставяне, като подкрепа вместо грижа, все едни неща, които задават различно място на клиента в нашите взаимоотношения, не като обект на нашата работа, като субект на определени взаимоотношения, определени права. През тези години наистина вече започваше да се говори за новата социална работа, но повече се говореше. Практиката на работа с деца всъщност беше по-скоро корекционно-възпитателна, дефектологична, инструктивна, обучителна и беше твърде далеч от това, което всъщност на нас не се искаше да бъде. Нещо повече, за децата през този период нямаше никаква друга грижа, освен домове. Какъвто и проблем да имаше едно дете, недостиг на родителска грижа, трудности в поведението, трудности в училище, трудности или здравословни проблеми, отговорът на обществото ни беше само един – настаняване в дом. И всъщност ние имахме възможност да се съберем заедно професионалисти и да се опитаме да допринесем за това да има в нашата страна едно друго помагане, една друга професионална дейност, която се назоваваше и с други думи. Думи като работа със случай, интервюиране, консултиране, права на детето, най-добър интерес на детето. И в действителност имахме шанса тази социална работа, тази психосоциална подкрепа да навлезе в нашата страна именно чрез новосъздадената тогава система за закрила на детето, част от която бяхме и ние. Комплексът е разкрит през 2005 година по проект Реформа за подобряване благосъстоянието на децата в България. Тогава Институт по социални дейности и практики пое едно много сериозно предизвикателство да развие и предостави съвременните алтернативни социални услуги за деца и родители. От тогава и до сега
Институт по социални дейности и практики управлява услугите в комплекса като един лицензиран външен доставчик. През всичките години високоспециализираната експертиза постави комплекса като един от водещите институции сред всички, които имат отношение по правата на децата. Нашите екипи в страната въведоха иновативни услуги, дейности и практики, насочени към стимулиране на силните страни, насърчаване на връзката между детето и родителя, придобиване на нови родителски умения, познания, компетенции за детското развитие и възможностите да полагат грижи сами, без да търсят настаняване на децата в институции. По това време приемната грижа едвам си проправяше път, беше много слаба, с много скептицизъм спрямо нея. Благодарение на инициативата на Държавна агенция за закрила на детето ЮНИЦЕФ в България се обяви конкурс. Институт по социални дейности и практики спечели този конкурс и заедно с социологическа агенция АСА извършихме изследване на нагласите на населението към приемната грижа в България. Това изследване всъщност беше революционно според мен, защото допринесе да се промени не само нагласата в професионалната общност към приемната грижа по това време, но да се промени политиката и да се извършат законодателни промени. Митовете и негативните нагласи около приемната грижа всъщност в някаква степен намаляха. В процеса на деинституционализация нашите екипи също така започнаха да търсят възможности за реализиране на алтернативни мерки, подкрепа в приемни семейства, подкрепа за децата, които излизат от институциите и постъпват в нова, по-различна среда. В този смисъл нашата организация утвърди концепцията за професионалната приемна грижа като концепция основана на професионални компетентности и умения на приемните семейства, като отношение към приемните родители, като към наши колеги професионалисти. Грижата за децата все още продължаваше да бъде в големите институции. Ние си дадахме сметка, че насилието е феномен, който много силно засяга тези деца, а много малко се говореше за това. Нагласата беше повече да прикрием това, което се случва в институциите, да не говорим за него. Защо? Защото това беше държавна грижа. Така че 2009-та, благодарение на един голям проект, сексуално насилие над деца в домове, Институт по социални дейности и практики стартира изследване. Това беше международно сравнително изследване. България, Полша, Литва, Латвия, Гърция. Искахме да видим каква е реалната ситуация. Имахме възможност да направим изследване с изчерпателна извадка. Това означава всички деца в 5 големи институции в България. Получихме подкрепа от Държавна агенция за закрила на детето. По това време беше доста трудно да се влезе в тези институции с такава изследване. И данните, за съжаление, бяха изключително неприятни за нас. Това, което установихме е, че всяко 10-то дете от всичките обхванати в изследването деца е жертва на опит за въвличане в проституция или беше въвлечено в проституция. Всяко 5-то или 6-то дете от тези институции беше жертва на някаква форма на сексуална злоупотреба, сексуално насилие. Тези резултати разтърсиха тогава и професионалната общност. Мисля, че и държавните институции, Омбудсмана на Република България, Държавна агенция за закрила на детето, дадахме си сметка, че това не е нещо, което може да се толерира и трябва да продължава по този начин. Представянето и обсъждането на резултатите от това изследване на национално и международно ниво вероятно допринесе за решението на България през 2011 година да ратифицира конвенцията от Ланзароте за закрила на децата срещу сексуална експлоатация и сексуално насилие.
Изследването също даде още един аргумент за разбиране на деинституционализацията в България не като преструктуриране и реформиране на домовете, а като затваряне и развитие на нови услуги в общността. Искам да разкажа за един от важните ни проекти „Семейство за всяко дете“, в който партньор беше Института по социални дейности и практики. Проектът стартира през 2010 година в Шумен с цел да създаде мрежа от услуги, дейности и партньори на територията на област Шумен, с което да се доведе и до закриването на Дома за медико-социални грижи за деца. В интерес на истината, 2010 година, когато стартирахме и мислехме по този проект, идеята, че един дом за бебета може да бъде закрит, беше малко еретична и всички не можехме да се представим, дори въпреки че знаехме, че е възможно да има система за закрила без домове за бебета. А сега, като си помисля за това, което се е случило от 2010 година до сега, наистина си мисля, че напредъкът е доста голям. По отношение на децата в дома, това, което направихме, беше да почнем с оценка на самите деца и на техните семейства. Тогава работихме с института, с комплекса за социални услуги в Шумен, които въведоха, мисля, по мое мнение, една много добра и иновативна методология за оценка на семействата. Тя стъпваше на 3 зони, гледаше това доколко семейството има идея и емоционална привързаност с детето, доколко има условия и доколко е в състояние да му осигури възможности за развитие. Тази методология след това ни даде основата и за услугите, които развивахме, като услугите се стремяха или да осигурят алтернативна семейна грижа или въобще алтернативна грижа за децата, или да подкрепят семейството в някои от неговите функции, които то не може да изпълни по отношение на децата. Партнирахме много по отношение на приемната грижа, особено по отношение на въвеждането за първи път на приемна грижа за новородени. Първият случай на едно бебе, което отиде от родилния дом в приемно семейство, беше цяло събитие, защото тогава всички се съпротивляваха и мислеха, че е много опасно за едно бебе да отиде в приемно семейство, да не отиде в дома. Сега вече има над 90 деца, които са отишли директно от родилно отделение в дома. Практиката е в цялата страна и на никой вече не му изглежда много опасно. За първи път в България през 2010 година на наша конференция бяха представени насоките на Съвета на Европа за дружелюбно към детето правосъдие. Повече от 10 години ние се опитваме да подкрепим правосъдието, така че то да отговори на нуждите на детето. Още през 2006-2007 година започнахме обучение на мултидисциплинарни екипи, социални работници, психолози, съдии и прокурори. През 2008 година създадохме първата стая, специализирано помещение за разпит на деца, което изцяло отговаря на международните стандарти. През 2009 създадохме още 2, след което, благодарение на партньорството ни с общини, с Фондация ОЛУК, през последните години с УНИЦЕФ и с Министерство на правосъдието, ние вече имаме 14 такива помещения в цялата страна и предстои да бъдат създадени още. И все още те не са национална практика. Имаме всичките възможности, всичките условия и всъщност благодарение на тази практика едно дете може да чуе следното. Здравей! Бихме искали да ти кажем за твоите права като дете, което е пострадало от насилие или престъпление. За съжаление, понякога това се случва на децата, но за нас най-важното е да направим възможно най-доброто за теб. На първо място бихме искали да ти кажем, че имаш право на адвокат и на социален работник от първия момент на среща с представител на която и да е институция. За нас като социални работници и психолози е важно как се чувстваш и искаме да знаеш, че можеш спокойно да споделиш това, което се е случило с теб. Можеш също да кажеш дали имаш желание да говориш сега. С теб ще разговаря специалист, който ще разбере теб, както и от какво се нуждаеш.
На тази среща ще присъства и лекар, който може да прецени дали си добре здравословно или трябва да ти се окаже медицинска помощ. Имаш право, преди да говориш за каквото и да било, да се срещнеш с специалист. Това е човек, който разговаря с деца, когато им се е случило нещо важно. Той може да прецени дали се чувстваш готов да разкажеш. Ако се страхуваш от човека, който е заподозрян, че ти е навредил или те е наранил, важно е да го кажеш, защото имаш право на защита от отдела за закрила на детето. Бихме искали да ти кажем, че за правосъдието е много важно да разкажеш това, което си видял, чул и си спомняш, това, което се е случило. Полицията разследва и докладва на прокурора, който от своя страна, щом събере достатъчно доказателства за престъпление, изпраща делото в съда. Съдът решава дали има престъпление и ако има, как да накаже извършителя. Когато се налага да бъдеш свидетел в наказателен процес, ти имаш право да бъдеш чут и можеш да поискаш да разкажеш това, което се е случило в място, което е приятелско към теб. Там ще можеш спокойно да разкажеш всичко, което си спомняш, без да е необходимо да стоиш срещу този, който е извършил престъплението или насилието. Ти и твоите родители, близки или адвокатът и социалния работник от отдела за закрила на детето можете да поискате разпитът да се проведе от специалист, който е обучен как да разговаря с дете, да разбира как се чувства то и да може да го закриля и предпазва от допълнителни тежки преживявания. Имаш право да те разпитва човек, който знае как се чувстваш, когато си притеснен, знае и може да ти помогне да говориш. Понякога е трудно да изразим с думи нещата, които са ни се случили, затова можеш да ги нарисуваш или да ги покажеш. Това е друг начин да разкажеш какво ти се е случило. Ако си момче, имаш право да поискаш да бъдеш разпитван от мъж или ако си момиче, от жена, ако смяташ, че това ще ти помогне да разкажеш за случилото се. Имаш право да бъдеш придружен от свой близък или друг възрастен, на когото имаш доверие, по време на всички участия в правни процедури, които се налагат. Това, което казваш, ще бъде гледано, слушано от хората, които ще трябва да отсъдят. Те ще могат да те питат без да са при теб. Те ще стоят зад огледало и ще слушат и гледат, но няма да те притесняват. За да не се налага да те питат отново, всичко ще се запише на лист и на филм. Изследването на сексуалната злоупотреба с деца в домове всъщност ни помага да видим и една друга особеност на този феномен – сексуална злоупотреба с деца. А именно, че децата се страхуват да разкриват насилието. Децата премълчават, отлагат неговото разкриване. Че всъщност много малко от професионалната общност, възрастните, които работят с тях, разпознават симптомите и белезите на страданието на децата, които са преживяли сексуално посегателство. Данните показаха, че България, в сравнение с другите 4 европейски страни, положението, за съжаление, е най-критично. Децата в България имат ранни сексуални контакти. Това ни накара да заработи много по-сериозно в посока на това да се промени цялостната политика към децата жертви и особено правосъдието. Да заговорим за правосъдие, което е адаптирано към потребностите на децата, съобразено с тях. По това време децата се разпитваха основно като възрастни и често пъти с доста конфронтиращи техники, за да от презумпцията, че те ни лъжат, измислят си, понеже са забавили да разкрият насилието, най-вероятно то не се е случило. Това е един дълъг професионален дебат, един дълъг път, който трябваше да извървим, за да се промени и политиката, и нагласата към тези деца. Институтът е нещо като лаборатория, в която се генерират идеи, нови практики и тези нови практики дадаха много основания на добри партньори, като в лицето на УНИЦЕФ, кметове на общини. Днес ние да можем заедно с тях да развиваме 2 съвършенно нови услуги за България, а именно детски център за застъпничество и подкрепа на деца жертви от насилие, както и да развием център за интензивна социално-възпитателна подкрепа за деца във висока степен на риск.
Много важна част от предоставянето на интензивната социално-възпитателна подкрепа е сформирането на мултидисциплинарен екип, който включва социален работник, психолог, социален възпитател и юрист. Самата услуга има няколко аспекта. Тя включва на първо място дейности, насочени към личностното развитие и промяната на детето. Това са индивидуална и групова работа с детето за повишаване на неговите социални умения, за развитие на асертивно поведение, за развитие на разбиране за ценностите в живота, които биха могли да доведат детето до позитивна промяна. На второ място това са дейности, които включват интегриране на детето в общността. Това са различни видове дейности, насочени към превенция на отпадането на детето от образователната система, връщането му в училище, ако е отпаднало вече от образованието, дейности за предпрофесионална подготовка, за професионална ориентация и евентуално за трудова реализация. Услугата интензивна социално-възпитателна подкрепа се базира на резилиенс подхода, който ни казва, че не е задължително, когато едно дете е срещнало в живота си насилие и трудности, то да израсне като престъпник. А точно напротив, всяко дете с подходяща подкрепа, ако срещне човешко разбиране и добро отношение, има шанса да израсне като достоен човек. Интегрираният подход за подкрепа на деца във висок риск отваря пространство за споделено партниране и с културата и изкуството, които дават едно друго себеизразяване, себеразбиране и осмисляне, толкова нужни на тези деца. В това пространство имахме една важна среща – срещата с художника Цветомир Асенов. Как стана това? Това стана постепенно, разбира се, използвайки съзнателно или не методите на Монтесори и на Рудолф Штайнер. И тези класически занимания с постановката на натюрморт и рисунки в черно-бяло не предизвикаха никакъв интерес, те не успяха да се концентрират. Тогава решихме, по-точно реших да използваме цветовете. Как стигна до там? Използвах картини на художници, които са запазили най-вече детското в себе си, като Пикасо, Мондриан, Ван Гог. Повечето художници се опитват да го запазят всъщност. Това беше един мост между техните картини и душевния свят на децата. Така че аз правих черно-бели репродукции на тези картини и го предлагах на тях. Тяхната задача беше да нанесат всичко върху истинско платно и да го оцветят с бои. И така направихме десетки картини, които след това, разбира се, бяха изложени в обща изложба, която премина с голям успех, тъй като всичко се разпродава с благотворителна цел, и то е изложени на Шипка 6. Бяха интересни наблюденията върху промяната на тяхното психично състояние, най-вече може би за психолози. Те идваха много неконцентрирани, раздразнени, вследствие на тежкия живот, който имат. И в последствие, след края на часовете, промяната беше видима в тях. Те излизаха от ателието напълно спокойни. Всички тези притеснения и тревоги бяха останали някъде в творческия процес. Това ми даде сили да продължа, защото имаше моменти на отчаяние. Все пак човек се пита, помагаме на тези деца, има и смисъл да правим всичко това. Един ден, когато точно разсъждавах малко преди техните занимания, да ви наистина има смисъл, видях как те с такава радост тичаха, пребягваха към разстоянието до ателието. И това ми даде отговор на моите колебания, така че продължих с още по-усърдно. И фактът, че вече втора година се провежда, доказва, че наистина при тях има голям интерес. Казват ми колегите, които много помагат, социалните работници, че идват преди това, питат дали ще имат идеи и така. Това затвърждава в мен чувството, че вървим по правилен път. В периода на това развитие на ателието си станахме, така да се каже, обикновени учители и художници, които идваха, знаеха с влизане, питаха какво ще рисуваме днес, нещо, една фраза, която наподобява какво има днес за вечеря или нещо такова. Тоест вече в тях беше формира един глад за изкуство, за живопис, което наистина даваше смисъл на цялото ателие, на всички занимания до този момент. Екипът на Сдружението успяваше да усети това, което се случва в страната като реформа за благосъстоянието на децата.
и за изграждане на системата за грижи за деца. Става дума за една голяма група професионалисти, които в времето трябваше да изграждат своя професионален капацитет в условията на непрекъснато увеличаващ се брой на деца в риск и техните семейства и непрекъснато растящи очаквания към тях за професионализъм. Това, което Сдружението успя, е да застане в тази позиция на помагаща организация, която разбира нуждите на тези специалисти и да предаде посланието: ние сме тук за вас, а вие съответно да бъдете там за вашите клиенти. Това е умение, което в университетското образование трудно се постига, защото тогава всичко изглежда лесно, достъпно, решимо. И далеч по-трудно е, когато влезеш в практиката и трябва да бъдеш готов за това да посрещнеш нуждите на децата в риск и семейства. Така с задоволство бих казала, че организацията развива един много сериозен експертен състав вече. Това са хора, които подкрепят, и това са хора израснали в услугите на организацията. Затова за мен професионализирането на практиката на социалната работа с деца и семейства е едно от най-голямите постижения на института. Какво разбираме ние, работещите към института под професионализиране? За нас това е свързване на теорията с практиката. За нас това е концептуализиране на социалната работа. За нас това е да формираме възможностите и уменията на колегите да могат да формулират хипотези, да изследват тези хипотези, да могат да прилагат различни помощни интервенции с децата и семействата, с които работят, основани на индивидуалната оценка на всяко дете и семейство. Практиката и ефективността на социалната работа зависят изключително от подготовката и от компетентностите на работещите на това поле. И не случайно, само в този, наблюдавайки развитието на случаите, с които работят колегите, можем да кажем, че да, те са ефективни и водят макар и до много малки промени, може и да с малки стъпки, но правят по-смислен живота на хората и надяваме се по-добър